Начинът, по който изглежда германското овчарско куче, дължи на ротмистър Макс Емил Фридрих фон Щефаниц, кавалерист от армията на Бисмарк. Наблюденията му върху произхода, поведението и качествата на различните старонемски овчарски кучета оформили критериите за породата, известна днес като германско овчарско куче. Комбинация от прекрасен екстериор, блестящ интелект и безупречни работни качества. Кучето, родоначалник на породата, е победителят в проведената през април 1899 година в Карлсруе изложба. Хоранд фон Графът е първото регистрирано в стандарта немско овчарско куче. Стандартът претърпява корекции и множество пререгистрации в последните 120 години. Днес това е породата с може би най-голям брой почитатели по света, които без колебание ще ви кажат, че това е най-хубавата и незаменима в своята универсалност киноложка раса. Интересен е фактът, че основаният през 1968 година Европейски съюз за германски овчарски кучета прераснал по-късно в Световен съюз на обединения за немски овчарки. Това днес е най-голямата организация по кинология в света. Страните, които тя включва, са повече от тези, членуващи в Международната киноложка федерация. България също не прави изключение и ние имаме своето българско обединение за германско овчарско куче, което организира първата за тази година специализирана изложба на немски овчарки в Димитровград. Близо 60 чистопородни кучета сравняваха съдия Габриеле Петинароли от Италия и председателя на Българската републиканска федерация по кинология Камен Литов. Ако искате да разберете какво още се случи в единствения за Балканите Международен киноложки център Марица Димитровград, останете с Време за губене, предаването на БНТ2 за кучетата и техните хора. В предаването днес има ли тайна в обучението на кучето? Среща с Иван Балабанов, световно известен треньор на служебни породи и специалист по рехабилитация на проблемни животни. Как треньори и любители от цял свят пристигнаха в единствения на Балканите Международен киноложки център и какво научиха на семинара там. Как се справи националният представител на България Христина Костадинова на най-голямото киноложко шоу в света – британските Крафтс изложби. Телевизионни уроци за начинаещи по хендлинг с Анелия Шанкова. Близо до южната граница на България по съвместен проект на общините Димитровград и Александрополи, финансиран с евросредства, вече работи единственият на Балканите Международен киноложки център. Основното предназначение на базата е използването й за теоретично и практическо обучение на инструктори и собственици на кучета със специална цел – провеждане на състезания и изложби. Двудневният семинар в обучение по послушание, следа и защита в центъра събра треньори и собственици на кучета от много страни. Това е Наташа от Австралия. Защо дойдохте на този семинар? Защото вече бях в България, когато пътувайки чух, че се провежда този семинар по док тренинг с най-подготвения в света лектор. Господин Балабанов е популярен във вашата страна? За Австралия не мога да кажа, но той е много известен в Съединените щати и оттам съм чувала много за него, защото имам доста приятели в САЩ. И какво наистина открихте тук? Кое практически ще ви бъде полезно? Имате предвид от упражненията ли? Натрупах много знания и всичко беше изключително интересно и полезно за мен. С каква порода работите? Имам доберман, това е породата, която тренирам в този момент и от продължително време. Повечето кучета, с които се работеше тук, са малинуа, немски овчарки, от този тип.
А различна ли е работата с доберманите? Аз никога не съм работила с немски овчарки и малинуа, така че не мога да направя сравнение. Но мисля, че хората, които имат лошо мнение за доберманите, просто не познават тази порода. Мито Молдован от Румъния, който също е треньор на кучета и е дошъл специално за семинар на господин Балабанов. Кажете ми какви са впечатленията от това, което се случи днес в програмата на семинара. И вчера, и днес беше страхотно, защото научих много ценни неща. Много съм щастлив, че дойдох. Това място е много хубаво. Много добри са условията за работа и всичко беше много, много полезно за моята подготовка в догтрейдинга. Какво ще бъде най-полезно от новите неща, които научихте? Новите моменти за мен са по тренировките за ИПО на кучетата, с които работя. Много съм доволен. Върху какво точно работите с вашите кучета? Подготвям ги за международните изпитания по ИПО. Кучетата ми са покрили вече ИПО 1, сега ще се опитаме да направим следващата стъпка. За това ще тренираме за 2 и 3. Затова и семинара беше много, много добре за мен и кучето. С какви кучета работите? Имам малинуа, имам немска овчарка, а тук работих с малинуа. Това ли работите и в Румъния? Да, подготвям кучета за ИПО изпитания. Също така спортна дресура и точно за това дойдох тук, за да обогатя опита си. Занимавам се с спортна дресура. По-скоро само се уча. Разбрах, че ще се провежда този семинар тук в България. Подготвих се, пристигнах тук, купих си билет, жертвах отпуска и почивката си, за да дойда за обучението на Иван Балабанов. Това, което видяхте, ще ви бъде ли от полза? За мен тези беседи са много ценни, доколкото в Русия нямаме специалист от такъв мастер-клас, който с опита си, но достатъчно просто и без никакъв конфликт с кучето да покаже какво трябва да се прави. Нашите добри специалисти не можаха да ми помогнат да разреша проблема с кучето. А този тренинг беше много полезен. Толкова знания дойдоха към мен за това какво трябва да направя, защото моето куче е малинуа. И то аз някак почнах да изоставам от него, да спирам развитието, а Иван Балабанов буквално ми отвори очите. Истински ми помогна. И пак ще идвам на тези семинари при първа възможност при такъв добър специалист, защото като специалист той е безценен. Колко кучета имате? 2. Немска овчарка, с която ще работите първа, защото тя не е на семинара. Тя ще е книжката, която предстои да разчета. Към всяко куче подходът трябва да бъде индивидуален. Трябва да се намери специфичен прием, трябва да можеш да разчетеш кучето, което, за съжаление, аз все още не мога добре. Хората, които работим и спортуваме с кучета, това е едно величие, което в цял свят е име. Ние само можем да се учим, като този човек реално показва във всеки етап на развитието на животното ние къде бъркаме. Вчера беше следата, всеки участник има по 20 минути разпределение в 3 от дисциплините, следа, послушание и защита, като толкова можем да поберем в един светлата част на деня, защото реално това е по-важното. Жребий се теглиш в началото, кога ще се падне реално на всичките, както тръгне с първата дисциплина, така върти до последната. Това означава ли, че лекторът господин Балабанов де-факто работи с всеки един индивидуално и посочва неговите лични грешки? Точно, значи всеки един от дресьорите или защото не всички са дресьори, реално любителите на спорта с кучета се задава или преценя той на какво ниво и какъв въпрос иска да зададе и съответно господин Балабанов обръща индивидуално внимание на всеки един от хората, които са с кучета, като всеки един от водачите е с различно куче на различна възраст. Съответно проблемите са различни и съвсем нормално е по различен начин да е вниманието за всеки. Духът е реална същност или значение на нещо, независимо от това дали се отнася за човек или за европейското спортно куче, познато като шуцхунд. Преведено от немски, шуцхунд означава куче за защита. Това казват в увода на книгата «Духът на шуцхунд» авторите Керън Дуайт и Иван Балабанов.
Двукратен световен шампион по дисциплината ИПО, международен съдия, треньор и развъдчик, рехабилитатор на проблемни животни, българинът Иван Балабанов е истинска легенда в света на спортната дресура. Той е точно това, което участниците от цял свят в двудневния семинар в Димитровград с респект наричат мастър. Историята на този човек е вълнуваща и необикновена. Страстта му към взаимоотношенията с кучето и последователните занимания с спорта го отвежда малко преди 10 ноември 1989 година в Белгия. В продължение на 2 години там той опознава и работи с любимата порода – белгийската овчарка Малинуа. След 1991 година тази работа продължава в САЩ, където живее повече от 20 години. И е определен от експертите в тази област като най-добрият треньор в света. В Флорида той обучава служебни кучета, кучета за лична защита. От неговия развъдник купува кучета армията и полицията. Спортната дресура е голямата страст на Иван Балабанов. От него научаваме, че куче за защита всъщност се използва като общо наименование на спорт, който в равна степен включва работата със следа, послушание и защита. Най-важното е наистина да обичаш животни и да се държиш правилно спрямо тях. Другото е въпрос на интерес и въпрос на възможности. Затова има различни породи. Можеш да правиш много неща с кучета, но подхода, начина на тренировка е много важен, за да има удоволствие животното и човека, нали, като тренират. Казва се, че основното в работа с животното е първо кучето да има доверие на водача си и второто, което е да има добър контакт. Как според вас това се случва най-лесно? Чрез игра. Важното е да намериш подходящ начин да играеш и да направиш правила за игра, с топка, с каквито са играчки, но с игра е най-правилният подход да се отпусне едно куче и да се направят правилна дресировка. Вие лично с коя порода най-много обичате да работите? Аз много години работя с Малинуа. По много причини. Те са така едни от здрави кучета, без генетични проблеми в момента и се адаптират много лесно на различни места в света и са много, много податливи на дресировка. Каква е схемата за протичане на един ваш семинар? Ние видяхме, че ви основно работите на терен с хората. Това ли е основното, което те трябва да научат и да видят? Не, за съжаление. Това е много хубав въпрос, но за съжаление най-важните неща се научават на теория, на лекции в клас. Но естествено на всички им е интересно да практикуват и да се занимават с кучето на стадиона, така че е неизбежно да се ходи на стадиона, но най-важните елементи и да се разбере как да се тренират кучета да става винаги в класрум. Това е новоизграден център в Димитровград. Какво е мнението ви? Дали това е правилният път, по който трябва да поемем, за да изградим едно здраво киноложко общество и хора, които да работят с животните? Определено. Много, много добре съм изненадан и просто мястото е невероятно. Желая му голям успех и се надявам, че ще постигнат голям успех. Такова място просто беше мечта поне от 30 години и много, нямам думи просто за това. Е много, много голямо постижение. И със сигурност ще помогне на развитието на кинологията. Много ви благодаря за това интервю и се надявам скоро да се видим отново в нашето предаване. Със сигурност. Успехи!
С настъпването на пролетта за кинологията идва и най-активната част от изложбения календар. Време за губене ще ви помогне да се подготвите за участие в изложба, ако това все още не се е случвало с вас и вашия любимец. Или пък ако сте сред наскоро здобилите се с чистопороден представител на любима порода, но не знаете нищо за умението да го представите по най-успешния начин. Точно за вас е предназначена поредицата телевизионни уроци по хендлинг на време за губене. Да споделят опита си с вас се съгласиха младите хендлери от школата на Пловдивското киноложко дружество. А с единия от тях ви срещнахме преди около година, малко след като спечели титлата световен шампион. Естествено, че имам други победи. Няколко са в България, имам и още няколко в чужбина. Миналия месец бях в Любляна, 2 изложби, имам 2 първи места. В неделя се върнахме от Белград, там имам едно второ място, от което също съм много доволен. И в България са така по-малки победи. Аз го правя това, защото ми харесва, защото това вече навлезна в моя живот и не мога да си представя как ще продължавам татка без да хода по изложби. И го правя, защото е хоби, харесва ми, обичам животните, най-вече кучетата. И джуниор хендлинг имам още 2 години, горе-долу. Да, на 16 съм все още, до 18 имам 2 години и след това вече професионал хендлер и само изложби. В момента готвиш ли се? Кое е следващото голямо състезание, на което ще участваш? Следващото голямо състезание е световното първенство в Унгария. Там ще представям България, защото в годишната класация от миналата година бях втори, след Христо, разбира се. Тя отива на крафт, аз на световно ще представям България и чакам победа, естествено. Всяка година в началото на март Националният изложбен център в Бирмингам оживява от едно събитие, емблематично за британците почти колкото символите на монархията, произведенията на Шекспир и иконите на съвременната поп-музика. Над 100 000 посетители от цял свят месеци предварително купуват билети за киноложките изложби Крафтс. Член на кралското семейство задължително присъства на заключителното шоу. BBC излъчва близо 2-часовата церемония, в която след 4 състезателни дни от около 25 000 кучета са останали 7 финалисти. Тази година изложбите, кръстени на създателя си Чарлз Алфред Крафт, се проведоха за 73-ти път. Както всички големи състезания, те имаха и своя хендлерски конкурс. Вторият участник в нашите телевизионни уроци е официалният представител на България в конкурса за млад водач на куче на Крафтс. Аз съм на 17 години. Тази е моята последна година в Junior Handler конкурсите. След това вече се води професионален хендлер. Попаднах там, защото спечелих годишна класация за най-добър млад хендлер, която се организира в България. И получих квалификация да отида там и да се състезавам с всички останали хендлери. 37 на брой от всяка една държава победителите. Аз бях много развълнувана, защото Хриси се пребори миналата година с голяма конкуренция в страната, за да отиде на тази изложба да представя България. Всъщност тя не обясни, но класирането и от това първо място, което й даде шанс да представя България, на база класиране на всички изложби в България от миналата година. Тя пребори с над 100 точки всички останали, така че заслужи по най-добрия начин да представи България. Така че аз съм изключително щастлива, че я гледах. За жалост я гледах на екрана, на малкия екран, не на живо. Но я гледах и се гордех с нея страшно много, че тя е там и че представя България по този достоен начин, защото тя се справи невероятно. Представи кучетата с много самочувствие, много уверена и по много професионален начин. Така че единственото нещо, което мога да кажа, че много се гордея от нейното участие, това какво направи това дете за толкова малко време в Англия. Връзката между мен и тези деца и моят отбор, защото ние сме един отбор, е много силна.
ние не правим това, което в момента се занимаваме да представяме кучета с някаква комерциална цел. Идеята на това нещо е децата да се забавляват, децата да придобият самочувствие, че са добри в област, която много малко хора разбират и изобщо са чували. И тази връзка според мен лично ми помага да печелим с децата. Не мога да го обясня по друг начин. Не мога да кажа, че аз съм най-добрият хендлер, за да тренирам по най-добрия начин децата. Аз правя това, което мога. Надявам се да бъда най-добрата някой ден. Надявам се и те да станат най-добрите някой ден. Но за момента просто тази връзка и любовта към кучетата и към това, което правим, е най-силна. И това ни помага да успяваме. Хриси, още докато не е така забравила нищичко от тези вълнуващи впечатления, разкажи ни как протече състезанието. Ти беше там 3 дни. Какво се случваше и изобщо какви са етапите на Кравц? Ами първо, денят преди самата изложба, ние имахме гала вечеря, на която се събираме всичките хендлери, които представят държавите, на които всеки един държи реч и представя себе си. Като съдията, разбира се, стои отстрани и гледа и беше много забавно. Всички бяха много щастливи, развълнувани. Казах им, че съм от България, нали, че това е моята първа година тук. Също така споменах за Стенли. Те повечето знаят за него, даже всички, какво е направил той миналата година на световното. Състезанието започна на няколко етапа. Първият етап беше сутринта. Ние имахме около половин час да тренираме с кучетата, които те ни дадаха. Като на всяка една държава чака неговото куче. Да кажем, какво значи да ви дадат кучетата? Защо не си с собствено куче? Ами, може би това е и по-добър вариант, тъй като никой преди това не е тренирал с това куче. Ние преди това имаме право да си изберем 2 породи, като тези 2 породи там ни се пада само една. И когато влезнахме в ринга, съдията ни накара да направим фигурата триъгълник и кръг, като всеки един мина по този начин. Веднага след това, ние излезнахме, имахме 5 минути да се запознаем с другото куче, което беше изненада, никой не знаеше от каква порода ще... Какво ти се падна? Първото ти куче какво беше и второто съответно? Първото ми куче беше курцхар, а второто куче ми се падна пудел, като беше наистина много, много хубав. И съдята ни накара да направим отиване и връщане с него. След това съдята избира 10 от тях, които продължава да ги съди. Победителите са 3. С какво те превъзхождаха според тебе? Ти какви грешки допусна? Ами аз не мисля, че допуснах грешки. Като цяло съм доволна от моето представяне, но съдята си има свой начин на харесване на хендлинга. Но съм много щастлива, че бях там и че успях да представя България. Това беше наистина една много голяма мечта за мен да стигна до там. И сега на нашия първи урок да си представим, че ти не си световен шампион за миналата година, а ти не си ходила никога на изложби, нито си представила България на Кравц. Сега трябва да покажем на едно дете, например, което за първи път ще ходи на изложба, как то трябва да започне обучението на кучето си и какво трябва да знае най-важните неща, основните, за да представи неговото куче на една изложба. Ще започнем с това, че задължително условие за всяко куче е то да бъде подготвено преди да отиде на изложба. Кучето трябва винаги да стои между хендлера и съдията. Тоест, когато изпълняваме фигурите, различните фигури при хендлинга или когато поставяме кучето в стойка, ние трябва да показваме кучето, а не собственото тяло. И винаги трябва то да е на преден план, така че съдията във всеки един момент, в който е в ринга, да вижда кучето. Да си представим, че това е нашия импровизиран ринг. Първото нещо, както казахме, е влизането на кучетата в ринга. Те влизат по съответния начин, през хода, разбира се, на ринга. Какво значи да поставим кучето в стойка? Всяко куче се поставя по различен начин. При тази порода, в повечето случаи се използва храна. Като породата доста лакома, което е голям плюс за всяко едно животно, основните правила за да поставим кучето в стойка какви са? Предните лапички
трябва да сключват перпендикуляр с пода. Не трябва кучето да бъде поставено ето по този начин или по този начин. Точно перпендикуляр. Задните лапи или скакателната става, която представлява ето тази става и кост на кучето, трябва също да сключва перпендикуляр с земята. Нека сега да видим дали ще успеем да се справим с нашите кучета. Предните лапи са отворени, колкото е гръдния кош на животното. Не трябва кучето да бъде поставено ето по този начин, нито по този начин. Защото по този начин не може да покажем гръдния кош на животното. Трябва да отворим лапите точно колкото е широчината на гръдния кош. Поправи лапите отпред. Не трябва лапата да бъде завъртяна на външната страна или на вътрешната страна. Трябва също да е внимателно поставена надолу. Задните лапи или скакателната става, ето тази скакателна става, трябва да сключва перпендикуляр. И сега особеност при тази порода е, че трябва да повдигнем опашката, която предварително съответно е постригана, защото при повечето породи се случва подготовка, свързана с груминг или триминг. Това означава, освен почистването и изкъпването на животното, това означава и постригване на животното. По същия начин се случва и при хрътката. Лапите трябва да слизат надолу с широчината, колкото е гръдния кош на животното. И задните лапи трябва да сключват перпендикуляр с земята. Опашката при тази порода не се пипа, тя си стои завита, леко отдолу под корема, под коремната кухина. Не може да тръгваме да представяме каквото и да било куче, без да знаем как то трябва да изглежда и как трябва да бъде харесвано от съдията. Трябва да знаем с какво движение да движим, с каква бързина да движим животното и по какъв начин трябва да поставим точно кучето, така че да прикриваме недостатъците и да показваме предимствата на даденото животно. Точно това е и специфичната работа на хендлера. Трябва да сме запознати перфектно с породата и с това какви са предимствата и недостатъците индивидуално на кучето, което водим. И разбира се, най-важното нещо, с което може би трябваше да започнем, кучето не трябва да бъде в дясната ръка. Това е основно правило. Винаги кучето се представя в лявата ръка. Излезте сега извън ринга, отново влезте с лява ръка. Защото движенията се извършват обратно на часовниковата стрелка. И ако държим кучето с дясна ръка, това няма да се случи по подобаващия начин. Точно така, с лява ръка. Поставяме кучетата в стойка. Като внимаваме колко широко отваряме краката, колко краката са перпендикулярни на пода, как са завъртяни лапичките на кучето, в каква позиция, дали сочат напред или леко настрани. Защото при по-тежките породи това е доста голям проблем при поставянето на кучетата. В повечето случаи при по-тежките породи те имат леко завъртане на външната страна, така че ние трябва да коригираме веднага позицията на животното. Повода при различните породи е различен. При малките породи, ето както е при померана, това е един перфектен повод, защото той се слива с цвета на кучето. Идеята на всички поводи е цвета на повода и вида на повода да бъде такъв избран, подобаващ, че той да не прерязва главата и да не се различава толкова много от цвета на кучето. Ето този повод е много неподходящ за изложба, защото той първо е много голям дебел за това куче, за представянето на това куче. Второ, цвета на повода е много различен от цвета на кучето и съответно не стои добре и естетически красиво на това елегантно животно. Първият ни урок приключи. Аз съм изключително доволна от нашите ученици днес и от нашите модели. Те, както разбрахте, не са случайни деца, но ще ми помагат в това да представим какво всъщност представлява хендлинга и това да ви учим на екрана как трябва да се случва то.